Чакаме. Нали ще ги прави колко? Не, бай мамо, за една снимка изтървали голяма роба. Айде, днес е първият рожден ден на вашето семейство. Какво да дели? А сега... Сега трябва ти да захраниш Дида и тя те. Ще се вържим с парчета тогава. Имаш и мъж. Внимавай с прическата, внимавай с прическата. Течо, май ръката! Той гледаш на... Ама няма да я го даваш По-малко ще отрепиш, бе! Ай, сега заберем! Завъртете ги по един път, чакай! Не барай там, не барай! Дида, давай! Завъртете ги по един път! Дидо, листи! Завъртете и Дида! Там, баш там, Диде! Давай! Дечо, търчи! Дай му да я описали! Ела ги на парче! О, ама стъжила ти на парче! Това малко сладичко, да иде.